Ласко Груев, Ел Сити. Както казваш ти, пресетеше на отбора. Да, здравейте! Дошли сме днес страхотно време, да малко да се позабавляваме, да пораздвижиме съботно и да побеждаваме, разбира се. Имаме късмет от 10 дни, единствен ден, в който не вали. Да, наистина, все едно е планувано точно за днешния ден така да се случи. Вярвам, че това ще ни донесе не само на нас, на всички голям кеф, за да се позабавляваме. Ласко Ел Сити има сигурно и своите амбиции, не само забавление. Амбициите са ни да побеждаваме абсолютно винаги. Стараем се да го правим, да играем по възможност все по-правилно и по-правилно. Не винаги се получава, но в крайна сметка не сме и на тия години вече, за да имаме пък и свръх амбиции, за да печелим абсолютно всички турнири, но никога не се предаваме и сме биткаджийски отбор до край. Да, годините си години, класата е вечна, знаеш докъде е така, или какъв съвет би ни дал, какво да коригираме. Ние тук в Сезам Лига искаме да променим нещата към още по-хубаво. Не съм мислил наистина върху това какво трябва да промените. Много е важно наистина да се намират качествени отбори, да се следи за истинския фейрплей и естествено съдиите да бъдат винаги на ниво и никога да не прощават глупостите, които правим. Последно плюс ли, така че има и сериозен награден фонд, победителя все пак ще представлява България в бизнес турнир в Анталия, най-силния в Европа? Разбира се, това е голям плюс, няма спор. Когато има винаги награда, колкото по-голяма, толкова по-е примамливо за повече и повече добри отбори да се запишат, да участват и съответно ясно е, че накрая най-добре побеждава и ще представи най-добре и нашата държава. Успех! Мерси!